постигне малко по-късно. Добре, ви си забе. Очаквах да видя плажа, битка, очаквах да се втора веднага да започва. Богинце, happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Айде, кой ще докъсва свещите? Айде, мама, ти. Ама чакай да си пожелай нещо. Айде, пожелай си. По-назад, по-назад. Снимай ме. Да си играя с войничета, с пушки, да си емулирам всякакви различни. Браво! Айде, браво.